края на 20 век угасва звездата на една от най-значимите хип-хоп изпълнители на всички времена. Със своята музика и младежка безразсъдност той се опитваше да издигне онези попаднали в бездната на гангстерския живот и мизерията. Силно вярващ в по-висша сила, той прекарва живота си изпълнен с любов към светнокожите хора, карайки ги с творчеството си да не спира да се борят за правата си. Вие гледате легенди от миналото. Тупак Шакур, Thug Life. Роден на 16 юни 1971 г. в Ист Харлем, Манхатън, Парис Куркс бил преминуван малко преди първия си рожден ден на името на южноамериканския революционер от 18 век Тупак Амаро, екзекутиран след въстание срещу испанската власт. Това име не е случайно, тъй като родителите му Афини Шакур и Били Гарланд били революционери, активни членове на Черната пантера в Ню-Йорк. Черните пантери, основани от Хю Нютън и Боби Сил през 1966 г., се противопоставили на полицейската жестокост срещу афроамериканците в САЩ. Те патрулирали кварталите и предотвратявали насилие където можели. Когато убийството на Малкълм Екс и смъртта на невъоръжения чернокож тинейджър Матю Джонсън от полицейски куршуми разтърсила нацията, партията на черните пантери започнала да защитава и подпомага чернокожите общности. В най-силния си период през 1968 г. партията има около 2000 активни членове. Правителството обаче се паникьосало и започнало да атакува членовете им чрез операцията COINTELPRO, насочена към разрушаване на движения като това. Майката на Тупак, докато била бременна в 7-я месец, била арестувана, когато полицията нахлува в дома им с насочени оръжия. Само месец преди раждането на Тупак, Афини била осъдена като част от групата Пантера 21, обвинена в заговор за бомбардировки и нападения с далекобойни пушки върху полицейски станции и училища в Ню-Йорк. Всички обвинения били свалени, а Афини била освободена малко преди да роди Тупак. Въпреки революционното минало на майка си, Тупак първоначално изпитвал огорчение към нея заради честото й отсъствие. Той смятал, че тя повече се грижи за общността, отколкото за собственото си семейство. В същото време неговия доведен баща, Малуко Шакур, който го отгледал като свой син, бил истински гангстер и уличен измамник. В ранните си години Тупак прекарвал много време сред хора, осъждани за сериозни престъпления. През 1984 г., когато за първи път стъпил на сцената в Apollo Theater за благотворителна инициатива в подкрепа на кандидатурата на Джеси Джаксън за президент, Тупак открил своята страст към изкуството. Заразих се с тази тръпка, когато излязах на сцената и всички ръкопляскаха. Това ме накара да осъзная, че чрез изразяването на себе си мога да освобождавам част от болката от детството си. Същата година майка му загубила работата си и те се преместили в Балтимор. Там Тупак продължи обучението си в училището за изкуства, където изучавал актьорско майсторство, балет, поезия и джаз. Училището го запознало с музиката на U2, Кейт Буш и Culture Club и го насърчило да изразява творческия си талант. В Балтимор Тупак бил популярен сред учениците си и се сприятелил с Джада Пинкет, която по-късно станала актриса. Тя го описвала като един от най-близките й приятели, казвайки: "Той ми беше като брат. Нашата връзка беше повече от приятелство." Тупак преживява тежки моменти, които човек получава само веднъж в живота. След преместването си с майка си в Марин Сити, Калифорния, на север от Сан Франциско, той вярвал, че ще остави бедността и престъпността на Балтимор зад гърба си. Но Калифорния се оказала още по-лоша. Тупак споделял, че бедността, която срещнал в ранните си години, му помогнала да се свържи с много хора. Точно там майка му Афини станала зависима от крек. Тупак е казал, че тяхната връзка преминавала през различни етапи. От майка и син до сержант и кадет, а след това като диктатор и малка държава. Накрая зависимостта на майка му станала твърде тежка за него и той се изнесъл. Останал сам, без пари, без дом и попаднал в лоша компания. Престъпници, дилъри и сводници, които го накарали да вярва, че ги е грижа за него. Любовта му към хип-хопа обаче го спасила от криминалния път. На 17 години през пролета на 1989 година Тупак се срещнал с Лейла Стейнберг. Те започнали разговор за Уини Мандела, а по това време Тупак непрекъснато пишел поезия. Той успял да убеди Стейнберг, която няма опит в музикалната индустрия, да стане негов мениджър. След време тя се съгласила и през 1989 година Ейтрън Грегори се запознал с Тупак и Лейла Стейнберг и веднага подписали договор с TNT Records. Грегори смятал, че Тупак бил енергичен, скромен и интелигентен млад мъж, който разказвал невероятни истории чрез текстовете си. Тогава TNT се опитвали да осигурят сделка за запис на Тупак и след като и групата Digital Underground подписва с лейбъла, Грегори се обърнал към фронтмена Шок Джи, за да го попита дали Тупак може да се присъедини към тяхното турне. Шок се съгласил, но само ако Тупак се включва в бекграунд рапирането и носи част от оборудването. Това било удар по егото на Тупак, но по време
на турнетата той започнал да се утвърждава и да се налага в клубовете след всеки голям концерт. През лятото на 1991 година новата звукозаписна компания Interscope търсила нови хип-хоп таланти. Дъщерята на мултимилионера, основател на компанията, била чула делото на Тупак и го харесала. Така през август 1991 година той подписал договора с Interscope, дори преди някои членовете на Digital Underground да успее да подпише солов договор. Докато живеели в Оукланд, Тупак записал първия си албум Tupacalypse Now, включващ хитовете Brenda's Got a Baby и Trap. Албумът се превръща от неизвестен в платинено продаван запис. Албумът проследява историята на всички аспекти от живота на един млад чернокож мъж, тинейджърска бременност и бедност до наркотици и полицейска бруталност. В него Тупак се надявал да предизвика промяна чрез музиката си. Той го сравнявал с начина, по който кадрите и репортажите от войната в Виетнам отворили очите на хората и допринесли за края на войната. Ние просто мислихме, че те умират по някакъв красив начин, но когато видяхме ужаса, спряхме войната, казал той, надявайки се да направи същото като рапър. След успеха на първия си албум, Тупак преживял шокиращ инцидент с полицията. Докато пресичал улицата, полицаи го спират и му искат личната карта. После му казали, че трябва да се научи къде му е мястото и го обвинили за неправилно пресичане. След като ги попитал за какво го обвинява за такова дребно престъпление, те започнали да го бият, докато не загуби съзнание. След като се свестява, той е бил целия в кръв по лицето и с белезници на ръцете и вече е бил арестуван за съпротива при арест. Тупак подал дело за $10 милиона, но никой не обърнал внимание на случая. Той сравнил инцидента с този на Родни Кинг, чернокож активист, който също се борил за справедливост след като бил пребит от полицаи в Лос-Анджелес. Въпреки че знаеше, че може да получи повече пари, той се съгласил да приеме $42 000, за да избегне съдебни дела. Тупак често се оплакваше, че е неразбран, като споделяше: всичко в живота не е красиво. Има много убийства и наркотици. За мен перфектният албум говори за трудните и за щастливите неща. Това, което ме тревожи, е, че сякаш голяма част от емоционалните неща, които пиша, остават незабелязани. Албумът Tupacalypse Now не успява да създаде хитове в топ 10, но критиците и феновете го оценяват високо заради неговата подземна атмосфера. Рапъри като Нас и Еминем го посочват като вдъхновение. В 13-те парчета Тупак улавя тежката ситуация на чернокожите в епохата на икономическите проблеми от 80-те и епидемията с крек, като акцентира на потисничеството, гнева и суровата действителност, която за съжаление не се е променила много и до днес. Песента Brenda's Got a Baby разказва истинската история на 12-годишно момиче, което се опитва да се отърве от бебето си след като е забременяло член на семейство. Тя в крайна сметка става жертва на проституция и бива убита. Видеото към песента започва с надпис "По истинска история", което веднага привлича вниманието на зрителя и подчертава несправедливостта на света, която Тупак изобразява. Песента Soldier Story обаче предизвиква големи противоречия. Тя разказва за млад чернокож мъж, който застрелва полицай в отговор на своята маргинализирана позиция в обществото. През април 1992 година Роналд Хауърд застрелва полицай в Тексас, след като е спрян за шофиране на откраднато превозно средство. Адвокатът на Хауърд цитира песента на Тупак като вдъхновение за стрелбата. Хауърд е осъден на смърт, а тогавашният вице-президент Дан Куел призовава Interscope Records да изтеглят албума от магазините, наричайки го безотговорен корпоративен акт. Въпреки това, Interscope не свалят албума. И макар че това е най-малко успешният албум на Тупак, той все пак става златен по данни на RIAA. Животът на Тупак се променя, когато той получава роля във филма Juice. В него Тупак играе Бишъп, когото той описва като психопат, но също така и като изгубено и самотно момче. Тупак споделя, че се е свързал с героя си, като по време на снимките се освободил всичките притеснения и се потопил в ролята си до такава степен, че нищо не му изглеждало фалшиво. Той приел всичко от живота си и го интернализирал в героя. Втория филм на Тупак, Poetic Justice, изисква от него да покаже напълно различна страна. Грижовен и отговорен мъж. Героят му Лъки е противоположен на Бишъп, отдаден баща, който се справя с болката от миналото и се бори за ежедневното оцеляване в Южен Централ, Лос-Анджелес. Тупак споделя: всяка роля за млад чернокож мъж, който се занимава с болка, е моята роля. Тя ми пасва перфектно. През февруари 1993 година Тупак издава втория си албум, който отбелязва критичен и комерциален напредък и значителен отстъп от насилието, характерно за дебютният му албум. Този албум носи първите му мейнстрим хитове, включително Keep Your Head Up, която е смятана за една от най-добрите рап песни на всички времена. Използвайки семпъл от песента Oh Child на The Five Stair Steps от 1970 година. Тупак предава послание за надежда и сила, насочена специално към чернокожите жени.
Първият стих на песента гласи: колкото по-тъмна е плътта, толкова по-дълбоки са корените. В текста Тупак отдава почит на жените, които се борят с бедността и социалната изолация, като ги призовава да не се предават. Песента изразява болката на изоставените жени, но същевременно ги насърчава да държат главите си високо. Тупак критикува мъжете, които изоставят семействата си, като се обръща към мъжете да бъдат по-отговорни и загрижени за жените в живота им. По това време Тупак и Биги стават приятели, те често са виждали заедно, като дори правили фристайл рап заедно. На 22 години Тупак вече е изключително популярен и започва да усеща натиска, който идва с това, че много млади хора го възприемат като пример за подражание. Той изразява своето разочарование от липсата на състрадание към младите хора в общността и сравнява себе си с роза, която расте в бетон. Тупак създава термина Thug Life, който не означава престъпник, а подчертава живота на човек, който въпреки нещетата и трудностите успява. Той обяснява Thug Life като абревиатура за The Hate You Give Little Infants Fuck Everybody. Омразата, с която захранвате малките бебета, прецаква всички. И с нея има в предвид, че омразата, която обществото насажда младите хора, рано или късно се връща като бумеранг. Рапърът също е активно ангажиран с обществени инициативи. На пикник за примирие в Лос, Калифорния, Тупак участва в съставянето на кодекса на Thug Life, който е документ с правила за поведение, съставен за членовете на банди. Той иска да наложи ред сред своите последователи, които може би са възприели термина тъг твърде буквално. Въпреки усилията му за позитивна промяна, думите често вкарват Тупак в проблеми. В интервю за телевизия той обсъжда защо е бил уволнен от филм, след като е нападнал режисьорите Хю Брадърс по време на снимки. Вместо да запази спокойствие, Тупак открито разказва за конфликта, което по-късно бива използвано срещу него в съда. Той получава 15 дни затвор за нападение. Това обаче не е краят на проблемите му. В Ню Йорк той и още 3 души са обвинени в сексуално посегателство на жена в хотелска стая, което още повече усложнява живота и репутацията му. През този период Тупак е изправен през сериозни юридически проблеми, които сериозно засягат живота и кариерата му. Докато присъства на съдебното дело по обвинение в сексуално посегателство, той споделя в интервю колко далеч от истината е обвинителната страна. Тупак изразява своето разочарование, че процесът вече не се върти около конкретното обвинение, а по-скоро около стереотипите за груби рапъри с татуировки. Той чувства, че е обвинен не заради фактите, а заради имиджа, който се създава около него като обществена фигура. Тупак обяснява как обвиненията в сексуално посегателство са лишени от доказателства, нито следи от семейна течност, нито белези от насилие. Въпреки това медиите продължават да изнасят нейните думи и да ги представят като факти. Той усеща, че животът му се разпада, като губи работни възможности, не може да си купи кола или дори да наеме апартамент, но въпреки всичко остава борбен и продължава да се усмихва, като все още подписва автографи за феновете си. На 30 ноември 1994 година, само ден преди да бъде произнесена присъдата по делото, Тупак е прострелян 5 пъти. 2 пъти в главата, 2 пъти в слабините и веднъж в ръката, което води до сериозна рана в бедрото. Нападението се случва пред клас студио в Ню Йорк, което шокира всички. Това нападение се възприема като опит за ограбване, но това няма никакво значение, защото в очите на Тупак Биги е този, който го е нагласил. От този ден нататък отношенията между Тупак и Биги се променят завинаги и бележат началото на войната между източното и западното крайбрежие. След като се самоизписва от болница Белвю против лекарските указания, Тупак твърди, че не се чувства в безопасност там и че е време да напусне. Неговата параноя се задълбочава от нежелани телефонни обаждания, които му пречат да спи. Той усеща, че славата го е превърнала в затворник и дори споменава, че по това време е искал да умре. В крайна сметка Тупак е признан за виновен за сексуално насилие на жена в хотел в Ню Йорк, но оправдан по по-сериозните обвинения за содомия и незаконно притежание на оръжие. Докато излежава присъдата си, Тупак издава албума Me Against the World, който става неговият най-интроспективен и личен проект. Албумът, често описван като неговият магнум опус, го представя не само като гангстер рапър, но и като поет, който отразява живота на улицата, бедността и личните си битки. Песента Dear Mama, която е посветена на майка му, достига номер 1 в класациите на Billboard Hot 100. В затвора той често чувал в интервюта как Биги му желаял всичко добро, но той смятал, че ако наистина Биги му мислил доброто, е щял да дойде лично да го посети в затвора. Тупак усещал, че Биги лъжи обществеността, че иска да го види на свобода и имаше същите усещания и за много други артисти от източното крайбрежие. През януари 1995 година се вдига шум около песента на Notorious Big Who Shot Ya, като Диди твърди, че песента е записана преди инцидента с Тупак и е била премахната от дебютния албум на Biggie Ready to Die от самия него. Въпреки че Диди е премахнал песента, мнозина спекулират, че той е искал да я пусне нарочно след инцидента с Тупак,
за да му се подиграе. Не се знае дали това е вярно, но за Тупак това си е било лична нападка към него, докато е бил зад решетките и е нямал възможност да отговори. Но много скоро не само изпълнителите ще са втегнати отношения, а и самите изпълнителни директори на лейбълите Bad Boy Records и Death Row. По време на Source Hours в Ню Йорк на 3 август 1995 година, Шуг Найт произнася провокативна реч, която изглежда насочена срещу PDD и предизвиква бурни реакции. Само месец по-късно, PDD и Шуг Найт са имали сериозен конфликт на афтърпартито на рождения ден на Жермен Дюпри в Атланта. В този конфликт близък приятел на Шуг Найт, Биг Джейк, губи живота си. Те са били в Platinum House Club, като според свидетели Шуг Найт се държал доста агресивно и дори набил няколко човека в клуба. PDD и Шуг Найт започнали спор, като Диди бил заобиколен от момчетата на бандата Крипс, включително един от основните и лидери Антони Уолф Джонс, който е бил известен с това, че е дясната ръка на Диди и е бил готов на всичко, за да го защити. След като спора се разгорещил и започнал да излиза извън контрол, охраната на клуба накарала PDD и Шуг Найт заедно с техните придружители да напуснат клуба, като за да избегнат сблъсък, първо PDD и бандата Крипс били ескортирани извън сградата, а Шуг Найт и Биг Джейк останали да изчакат вътре в клуба. След като информирали Шуг Найт, че могат и те да излязат, той се насочил към лимузината си, но точно преди да се качи в нея, изведнъж от ъгъла се появили момчетата на PDD, като един от тях имал пистолет и застрелял неговия приятел Биг Джейк. Стрелецът бяга от местопрестъплението, а полицията не успява да открие нито него, нито оръжието, с което е извършено престъплението. Биг Джейк умира няколко седмици по-късно в болницата. Много спекулации твърдят, че убийството е извършено от Уолф, дясната ръка на Диди. Още същата вечер PDD се изяснил с Шуг, като е казал, че не е имал контрол на ситуацията и че съжалява за случилото се с неговия приятел. Убийството на Биг Джейк официално превръща на преварата между двата лейбъла от хип-хоп биф в гангстърска война, която в следващата една година много хора ще изгубят живота си. След този случай PDD сериозно се страхува за живота си и навсякъде ходил с охрана. Тупак е освободен от затвора през октомври 1995 година благодарение на 1,4 милиона долара, осигурени от Шуг Найт, изпълнителният директор на Death Row Records, и подписва договор с тях. Подписването на договора с Death Row не е само музикално събитие за Тупак, но и знак за присъединяването му към мощната групировка около Найт, която е известна със своите връзки с улични банди, като една от тях е била Mob Pyro. Той веднага се връща в студиото и започва работа по новия си албум All Eyes on Me и на 31 октомври записва оригиналната версия на песента Hit Them Up, в която дисва Диди, Биги и лейбъла Bad Boy Records, но не я издава по това време. В същото време Фейт Еванс, която е била певица под лейбъла на PDD, отишла в студиото да записва музика с Тупак, без да знае, че той вече е подписал с конкурентния лейбъл Death Row Records. След като разбира за това, нещата станали сложни за нея, затова тя открадва бита на песента Hit Them Up и информира Биги и Диди за трака. Само няколко месеца по-късно, на 3 февруари 1996 година, Биги и Junior Mafia издават песента Get Money със същия бит като на оригиналния трак на Hit Them Up, което обесява Тупак и го кара да се чувства отново изигран от колегите си от източното крайбрежие, като се наложил да започне работа отново по песента си от нулата. Съперничество между източното и западното крайбрежие в хип-хопа се засилва още повече в момента, когато Тупак е освободен от затвора. Източното крайбрежие е доминирано от лейбъла на Bad Boy Records на PDD, докато западното е представлявано от Death Row на Шуг Найт. Точно по това време образа на Киф Ди влиза в картинката. Той е бил част от бандата Southside Scripps и е един от първите хора подали ръка на Диди в началото на неговата кариера. В своята книга Compton Street Legend, Киф Ди описва колко близки са били отношенията му с PDD и как Диди го помолил за закрила, когато напрежението между двата лейбъла се засилва. Диди е бил представен на Киф Ди от нюйоркския наркодилър Ерик Фон Зип, с когото PDD се познавал от дълго време. Той споделя дори, че през ноември 1995 година уж на шега Диди бил предложил $1 милион за главата на Шуг Найт, като уточнява, че по това време Диди се е притеснявал само от Шуг Найт и разговорът е бил несериозен. Само месец по-късно след този разговор се случил инцидент. Промоутърът Марк Бел на звукозаписната компания на PDD е бил нападнат от Шуг Найт на парти на Death Row Records и е бил разпитан от него къде PDD и семейството му сядат, когато са на западния бряг. След като научава за инцидента, PDD още повече затяга мерките си за сигурност. Никой не е знаел какво ще се случи, ако и двете долута се срещнат на едно и също място. Много скоро щеше да се изясни, че тези 4 души е лоша идея да се събират заедно. Но за зла беда, те се срещнали на годишните награди на Soul Train Awards през март 1996 година. Тупак е бил номиниран за най-добър рап албум с Me Against the World, а Биги е бил номиниран за рап песен на годината с One More Chance. И двамата печелят, но се твърди,
твърди, че на Тупак не му е било позволено да приеме наградата си на сцената, като водещите казали, че Тупак не е бил там, въпреки че е бил там, а публиката е била бясна и ги освирквала. Биги от друга страна приема наградата си на сцената, но се засича зад кулисите с Тупак и Шуг Найт. Пи Диди също е бил там и така четиримата започнали да си разменят любезности и напрежението започнало рязко да се покачва. Приятелят на Биги, Си Гъта, изважда пистолет, но за щастие хората на The Nation of Islam се намесват и срещата им не завършва с фатален край. След този инцидент Тупак се връща в студиото си и пренаписва песента Hit Them Up, правейки проекта си доста по-злобен от предишния. Той обръща смисъла на песента на Биги Get Money, изкарвам пари, като използва вместо това Take Money, вземам пари. Също така твърди, че е спал с жената на Биги, Фейт Еванс, и сипва на всички изпълнители, които са против Death Row Records. Дори включва актьори в клипа, които да играят Биги и неговата съпруга. Той издава новата версия на песента през юни 1996 година. Според Кифи Ди, песента на Тупак Hit Them Up определено е разбунила духовете и от тогава Диди е започнал да се преснява да не би Тупак да е скрито оръжие на Шуг Найт срещу него. Диди отговаря на диса на Тупак още същия месец, като пуска първата част на касетата Bad Boy Mix, в която има две песни насочени към Тупак. Едната е Stop Yapping, а другата Talking Shit. Освен това, според книгата на Кифи Ди, по това време двамата се срещат в ресторанта Green Blast Daily, където провели сериозен разговор, в който Диди споделил за проблемите си с Шуг Найт и Тупак и как искал те да бъдат разрешени. Кифи Ди казал, че няма проблем от негова страна да помогне проблемите му да изчезнат и по-късно споделил с хората си за офертата на Диди, като им казал, че се залага, че Диди е готов да им плати $1 милион за главите на Шуг Найт и Тупак. През юли 1996 година се случва още един конфликт между бандата Крипс на Диди и бандата Mob Pyro на Шуг в мола Лейквуд в Калифорния. Членът на бандата Mob Pyro Трейвън Лейн отива в мола, като носи ланец на врата си на Death Row, като известно, че такива ланци Шуг Найт давал само на свои близки приятели. А от бандата Крипс, член на име Виктор, който е бил приятел на Кифи Ди, отишъл в мола с племенникът му Орландо Андерсън, който по това време е щял да започва да учи в колеж, за да си купи дрехи. Бандата Mob Pyro започнала да се заяжда с Виктор и Орландо, но за техен късмет в мола дошли още членове на бандата Крипс и решили да не развалят хубавия бой с кръвга и двете банди започнали да се бият. Като по време на боя някой дръпал силно ланеца на Трейвън и той се скъсал. След този инцидент те продължили нататък без проблеми, докато Орландо Андерсън и Трейвън Лейн не се срещат отново в Лас Вегас 2 месеца по-късно. На 7 септември 1996 година Тупак, Шуг Найт и Трейвън Лейн са били на боксовия матч между Майк Тайсън и Брус Селдън. Но освен тях на този матч са били и членове на бандата Крипс, Ерик Фон Зип и Кифи Ди. Матчът свършва бързо с нокаут за Майк Тайсън и всички в страхотно настроение се насочили към изхода на сградата на MGM. Но Трейвън забелязва Орландо Андерсън, с който се беше сбил в мола само преди 2 месеца и казва на Тупак, че това е едно от момчетата, които му скочили и се опитали да му откраднат ланеца. Тупак без да се замисля напада Орландо Андерсън, а Шуг Найт се включва в боя. След инцидента според книгата на Кифи Ди, Зип го извикал в неговата кола и му дал пистолет Glock 40 калибър и му казал, че е време да си вземат парите. Той взема пистолета и се заема за работа. Междувременно Тупак и Шуг Найт първо се отбили в дома на Шуг и след това тръгнали към Pub 662 за афтерпартито, като за тяхната кола се движил бодигарда на Шуг, Франк Александър. Кифи Ди и още 3 души били в белия Кадилак. До него на шофьорското място е бил Ти Браун, а на задната седалка били Дрес Смит и племенникът му Орландо Андерсън. След като забелязват БМВ-то на Тупак и Шуг Найт, те правят обратен завой, спират до тях и започват да стрелят. Тупак бил пострелян няколко пъти, а Шуг Найт получава силен удар по главата. Тупак не умира веднага. Той е изваден от колата от Шуг Найт и бодигардът му и е транспортиран веднага в болницата в изключително тежко състояние. Докато Тупак се бори за живота си, Кифи Ди и съучастниците му следят новините, като по това време главният заподозрян за стрелбата е бил племенникът му Орландо Андерсън. Свидетели на убийството са били Яки Кадафи и бодигардът Франк Александър, като Кадафи твърди, че е видял стрелеца, който е стрелял от задната седалка, но полицията не прави нищо. Цялото това внимание се отразило зле за бизнеса с трафика на дрога за Кифи Ди. Той губи основната си връзка в Колумбия след инцидента и сериозно започна да се притеснява да не би всичко, което е изградил до сега, да не се разпадне. Докато той и Зип били заедно, Диди се обадил на Зип, за да попита дали инцидента е тяхна работа. След потвърждение от страна на Зип, Диди им казал, че ще говорят отново. На 13 септември 1996 година Тупак умира в болницата, което е било шокираща новина за неговите фенове, но не и за Зип и Кифи Ди. За тях това е било зелена светлина да си поискат парите.
но получаването на парите няма да мине според очакванията на Кефи Ди. 6 седмици след смъртта на Тупак, той се свързва с Зип, за да го попита какво става и дали е получил парите от Диди, като Зип му казва, че не е получил нищо. Но бодигарът на Диди, Джин Дил, разкрива в интервю, че е видял Ерик фон Зип да получава чек за $1 милион от P. Diddy, като Зип твърдял тогава, че получил този чек за дела му от звукозаписната компания Blackground Records. Blackground Records е звукозаписна компания, основана от Бари Хенкерсън, а той е близък в музикалната индустрия с P. Diddy. Дори Джими Хенчман е бил музикален консултант в Blackground Records, а Джими е човека, който признава, че е прострелял Тупак през 1994 година в Клас Студио. Компанията е основана през 1993 година, а през 1996 Blackground Records сключва сделка с Atlantic Records, същата година, когато Тупак умира. Ако бодигарът на P. Diddy казва истината и Зип наистина е получил чек за $1 милион за дела си в Blackground Records, това би означавало, че Диди е заговорничил с Бари Хенкерсън и Джими Хенчман да дадат на Зип процент от Blackground Records, който да струва $1 милион. Като за това са избрали най-подходящо време, когато лейбъл променя посоката си през 1996 година, същата година, в която Тупак е бил убит. Има теории, че Зип е получил само 500 000, защото не е успял да убие и Шуг Найт онази вечер. Но в крайна сметка се твърди, че Зип си получава парите, но Кефи Ди, въпреки многобройните си опити да се свържи с Зип и Диди, не получава нищо. Все пак Кефи Ди не остава нещата така. През годините той не спира да търси начини да се свържи с P. Diddy и дори заплашва, че ако се срещне с него, ще му открадне бижутата. Докато един ден не се натъква през пролетта на 2008 година на близък приятел на Диди, Дариус Ди Мак Роджерс, на бензиностанция в Калифорния. Кефи Ди притиска Ди Мак за въпросното заплащане и научава от него, че всичко е платено на Зип. Тогава той за първи път научава, че Зип е получил парите. Същата година Кефи Ди започва да работи с федералните, за да избегне затвор за други обвинения, свързани с наркотици. Той получава официално споразумение, в което ако каже цялата истина за всичко, което е направил, свързано с Тупак и Биги, който също бива убит през 1997 година, да не лежи в затвора. През юни 2008 година Кефи Ди работи с федералните, като се опитва да получи признание от Зип за това, че им е платено да убият Тупак от P. Diddy, но това не се случва и нещата се провалят. През 2024 година P. Diddy беше арестуван за рекет и секс трафик на хора и много хора се питат дали този път полицията ще успее да докаже дали е истина този вече над 20 годишен слух за убийството на Тупак. Истината е, че най-вероятно няма. Тъй като Кефи Ди не е получил никакви пари от P. Diddy, няма как той да бъде свързан с случая. Единственият начин това да се случи е чрез Зип, който за съжаление почина от рак през 2012 година. Ако федералните се бяха заели със случая по-рано, когато P. Diddy и бившия президент на Bad Boy Records Кърк Бърроуз се съдиха и тогава Бърроуз публично обвини Диди за убийството на Тупак през 2003, може би щеше да има шанс да докаже връзката му със случая. Но сега, когато Зип е вече мъртъв, това изглежда невъзможно. Независимо от всички теории, случаят остава неразрешен, а много от ключовите фигури, свързани с него, вече са мъртви. Тупак, който вярваше, че смъртта му ще бъде трагедия, вдъхновена от Шекспиров сюжет, остава за себе си наследство от музика, която продължава да влияе на поколения и до днес.